хора, не ще покажа къде спят моите животни. Извинете, сега просто малко време, но сега за 2 секунди, може би. Да. Ще ви покажа къде живее кралското семейство, конете. И те живеят тук, само че горе. Няма да ви показвам къде, защото само съм си оставила двете нови фигурки, които ще ви покажа след малко. Да, нека започваме. Така, значи той. Забравих две фигурки, хора. Значи, мрак, както знаете. Момента ще. Извинете ме, трябва. Момент, хора. Това е Кейти. Вие знаете коя е тя от филмът ми. Това е нейният баща. Аз взех и женската. Ще ви я покажа. Ето сега. Само да ги мръдна тях. Ето, показвам тези. Показвам на 3, 2, 1. И това е. Забрави само да покажа етикетът на Animals Paradise. Извинете. Ако виждате други работи, просто. Да. Това е етикетът Animals Paradise. Лице, да, то това е ревящата черна пантера на Animals Paradise. Това е тя. Както вече съм го направила да фокусира и е женска. Та, те спят. Само да ги мръдна тези. Те спят в ето това отделение тук. Защото аз така реши, можеше да спят ето където е по-малко за тях, но реши да са тук, защото да могат да се разхождат свободно. И сега ще покажа примерно. Малко не го виждате, но ето така, за да ви е по-светло. Тук спи. Ето, ето тук. Това е нейното местенце, където тя обича да подремва. На мрак, любимото местенце, където той обича да подремва, е ето тук. А на Кейти или да се гушне при майка си, или при баща си, или да отиде най-назад, защото там е най-приятно. Те спят тук общо взето. Сега ще остане при баща си. Сега ще ви покажа кои спят ето тук в това по-малкото пространство. Там спят лъвицата ми на Animals Paradise. Да, и белият лъв на папа. Значи те двамата са двойка. Са карали кърлицата. Имат 3 деца. 2. За сега, но иначе имат още едно дете, което е родило. Те и тя си има съпруг и три деца. Той има жена и едно дете. И това е кратко семейство за сега. Но тези, за къде спият, къде спи нейното семейство, ще ви покажа малко по-нататък във видеото. А сега нека да върнем мрак там и да. Значи, Сара се казва кралицата. Вие знаете, не съм правила подробно ревю, но няма да правя, не искам, няма смисъл просто. Те спят ето тук, заедно с него. Той не може да покаже в кадър, толкова е голям. Тръгна назад. Той ето, виждате ли сега малко по-ясно, по-скоро нея, а него не, но на папо е. Да, на папо ето. От 2005-та. Те спият тук. Малко им е перфектно, ми има мастенце, тук ще има много широко. Затова реших да там. А ето това малко нещо, което вървеше с моята ферма, което няма да ви показвам в това видео. Вече ви показах едната нова фигурка, но ще оставя другата за накрая. Тук спят, както казах вече, Киара. Нейният съпруг не е лъв или тигър, ами хиена, който се казва Симон. Това са те и спят ето тук, заедно с техните деца, които ето сега ще ви покажа. Те са 3, както казах. Първото им дете е. Тъп-търа-ръп.
Рисът на Animals Paradise. Те двамата са на Animals Paradise. И другите две, и техните деца също са на Animals Paradise. Това е тя, на мен много ми харесва. Извинете, хора. Така, в пъше. На мен много ми харесва с розов носилник. Второто им дете е тя. Та-да-да! И тя е на Animals Paradise. И се казва Симона, а тя Лили. И следващата фигурка, която има последното дете, се казва Дариан. Не Дариан. Джонатан. Джони. Да. Та те спият ето там, както казах, сега сте ги мерите. Ох, леле. Извинете, ако виждате нещо друго. И там се побират наистина хора вътре. Много много, ама другата, която е къща за хора. И там пък още повече няма да се събират. Така че е по-добре тук. Отколкото да не се събират. Та ето. Така спят те. Всички си имат място. Те спят тук. А семейството на... Едно от семейството на моите коне. Едното ми семейство коне, които са... Андалуската кобила. Слабо хора. Чакайте малко. Да. Та това е тя. И на мен ми харесва изключително много. Момент, май не фокусира. Чакайте, ето, пише си. Човек 2014. Ох, развинете. Та това е тя. Нейният съпруг... Той, да, знам, че това не е девуския жребец, но аз го, смисъл си го поръчвам. И тяхното дете е... Мето ще ги мръдна. Виждате в момента Сара, съжалявам за това. Да, това е андалуското ми конче и това е то. Казва се Тоби и на мен много ми харесва. Та, да. И това беше мен хора... А, да, само забравих. Те спият ето тук горе. По-скоро живеят. Да, това беше мен хора и до скоро!